пространства в защитата на Локомотив. Подаване през центъра. Страхотен пас. Тодор Неделев с възможност да вкара за Лудогорец и този път Орлите излизат напред. 42-та минута на матча. Тодор Неделев завършва. Перфектна игра с гръб към вратата на Игор Тяго. Феноменална работа на деветката на разграчани. Подаването на Франко Русо също си заслужава. В сгъстената защита на Локомотив Пловдив, тогава когато не се получи по фланговете, Лудогорец избра да опита през центъра и не сгреши. А Тодор Неделев вкарва своето дебютно попадение.